Здравейте, днес снимаме рекламата на Мебели Видено. Мебели Видено! 3, 2, 1! Давайте бързо пред нея! Семейно сме тук. Значи майка ми работеше от 12 години. И сестра ми също работи тук. Тя работи от 8 години. Казвам се Ани и работя в Мебели Видено от 2 години и 4 месеца. Казвам се Красимира. Казвам се Меглена, работя от почти 3 години тук. Ще работен ден започва по този начин. Предаваме се смяната с колежката. Тя с Мивка си отива, аз с Мивка идвам на работа. И така в едно добро настроение и в един добър тандем започваме да работим. Жиляна Кирякова се казвам, работя в склад Мебели Видено близо 2 години. Казвам се Галя Маринова и работя в Мебели Видено по 2 години и половина. Като за жена, цветя. Пекният подарък според мен за 8 марта е един прекрасен, голям, огромен букет от любими хора с цветя. Аз обичам цветя. Казвам се Диана. Анелия. Капка. Таня. Аз се казвам Бойка Петрова. Аз се казвам Теодора. Работя от 14 години в Мебели Видено. Да, супер е! Супер силата на жените в Мебели Видено е личното отношение. Ало, мами, поправи ли раницата? Аз се казвам Мишел и съм много години. Казвам се Кариста и работя в Мебели Видено от 1 година. Здравейте, аз съм Габриела Ханджиева, оператор кол-център в Мебели Видено. Това е моята майка. Казвам се Десислава Костова, работя в Мебели Видено в отдел Мека мебел. Или Станова. Мария. Стела. Марияна. Танаска. Иванова. Снимаме пак шото и още снимка. Казвам се Диана. Супер е това! Казвам се Йордан. Това е мечта, бе.